Заставайки пред своите петокласници през първият учебен ден, госпожа Томпсън им казала нещо, което не било вярно. Както много от учителите правят, тя погледнала учениците си и заявила, че ги обича всички еднакво. Но разбира се, това било невъзможно, защото на първия чин седяло едно особено невзрачно момче – Теди Стелърд. Дрехите му били винаги мръсни. Той постоянно се нуждаел от баня и изглежда никога не си играл с другите деца. Понякога Теди се държал доста отблъскващо и недружелюбно. Мис Томпсън стигнала до там, че когато проверявала контролните му, тя дори изпитвала удоволствие да задрасква с червено написаното от него и да му пише двойка. В училището, в което работела, имало изискване учителите да проверяват характеристиките на учениците си. Тя била оставила документите на Теди за накрая, но когато най-после прочела досието му, останала поразена. Учителката му в първи клас беше написала: Теди е умно дете, което винаги е готово да се засмее. Той старателно пише домашните си и има добри обноски. Истинско удоволствие е да си около него. Учителката на Теди във втори клас беше написала следното: Теди е отличен ученик и всичките му съученици го харесват. Той обаче изглежда все по-нещастен, защото майка му е болна от рак и явно животът му вкъщи е изпълнен с много проблеми и трудности. Учителката му в трети клас беше написала: смъртта на майка му се отразява зле на Теди. Той се опитва да дава най-доброто от себе си, но баща му очевидно не проявява никакъв интерес към него. Домашната обстановка, в която расте, ще окаже пагубно влияние върху развитието му, ако не се предприемат мерки. Учителката на Теди в четвърти клас беше написала: Теди е затворен и необщителен, не проявява интерес към учебния материал, няма никакви приятели и понякога дори спи в час. Прочитайки всичко това, мис Томпсън осъзнала същината на проблема и се засрамила от себе си. Тя се почувствала още по-зле, когато за Рождество нейните ученици й дали подаръци, опаковани в разноцветна хартия и панделки. Само подаръкът на Теди бил непохватно увит в твърда кафява опаковъчна хартия. Но тя се постарала да го отвори заедно с другите подаръци. Някои от учениците започнали да се кикотят, когато госпожа Томпсън извадила гривна с липсващи по нея камъчета и само до половината пълно шишенце с парфюм. Но тя потушила подигравателния смях на децата, като сложила гривната на ръката си и казала, че е много хубава. Също така капнала и няколко капки от парфюма на китката си. Този ден Теди Стелърд останал след училище, само за да й каже: Мис Томпсън, днес вие ухаете точно както майка ми ухаеше някога. След като останала сама, мис Томпсън плакала цял час. От този ден нататък тя вече не просто преподавала четене, писане и математика, а обучавала децата, отдавайки се на своята работа с истинско посвещение. Тя започнала да обръща особено внимание на Теди и неговият ум постепенно се пробуждал. Колкото повече го окуражавала, толкова по-бързо той напредвал. До края на учебната година Теди станал едно от най-умните деца в класа и напукна нейното твърдение, че ги обича всички еднакво, той се превърнал в един от любимците й. Една година по-късно тя намерила бележка от Теди, мушната под вратата на нейната стая. Той и пишел, че тя е била най-добрата учителка, която някога е имал. Изминали 6 години преди мис Томпсън да получи следващото писмо от Теди. Той споделял, че вече е завършил гимназия и че е бил третият по успех в класа си. Накрая добавил, че тя продължава да бъде най-добрата учителка, която някога е имал. 4 години по-късно тя получила още едно писмо от него. Теди разказвал, че въпреки многото трудности, през които е преминал, той е продължил образованието си, скоро щял да се дипломира в университета като почетен студент. Накрая той уверявал мис Томпсън, че тя е най-добрата и най-любимата му учителка, която някога е имал. Изминали още 4 години и тя получила ново писмо. След като завършил бакалавърска степен, Теди решил да продължи обучението си. Тя все още била неговата най-любима и най-добра учителка,
която някога е имал. Това не е краят на тази история. Същата пролет пристигнало още едно писмо от него. Теди пишел, че е срещнал едно чудесно момиче, за което щял да се ожени. Баща му бил починал преди няколко години и той се надявал, че мис Томпсън би приела да заеме мястото, което е отредено за майката на младоженеца. Този път името му изглеждало различно. То било по-дълго от обикновено. Доктор по медицина Теодор Стелърт. Разбира се, мис Томпсън приела. И познайте какво се случило. Тя се появила с гривната, на която липсвали няколко камъчета. И дори си била сложила от парфюма, с който Теди помнел майка си от тяхното последно рождество заедно. Когато се прегърнали, доктор Стелърт прошепнал в ухото й: "Благодаря ви, че повярвахте в мен. Благодаря ви, че ме накарахте да се почувствам значим и че ми показахте, че мога да променя съдбата си." С сълзи в очите си, мис Томпсън му отговорила: "Теди, нищо не си разбрал. Ти беше този, който ме научи, че мога да бъда различна. Аз не знаех как да преподавам преди да те срещна. Ние можем да окажем огромно влияние върху живота на някого с действието си или с бездействието си. Имайки предвид този факт, опитай се да предизвикаш промяна в нечий живот днес."